понеже наша тема е мълчанието, искам да започнем и с вас оттам. За спортистите, може би най-важното мълчание е така наречената предстартова тишина. Вие как я разбирате, как я тълкувате? Ами, зависи от спортиста, зависи от начина, по който той предпочита да се съсредоточи преди старта. Лично аз никога не съм предпочитала тишината. Една огромна шумна зала, звуците от пианото, репликите преди съчетанието, за мен са били винаги по-голямата емоция. А ако искате и по-голямото, по-доброто съсредоточение за моето изпълнение след това. Разбира се, също съм имала дни, в които съм предпочитала тишината, или моменти по-скоро, в които съм предпочитала тишината. При мен това в състезателният ми живот беше след победа или след загуба. И в двата случая човек има нужда от тишина. Да, разбира се. Тогава може би преосмисля това, което направи. Преосмисля, дава една оценка на това, което е извършил. Една равносметка. И прекарахте известно време в Испания за сметка на това. Искам да използвам това, че днес е националният празник на Испания. И да ви попитам за нея. Там как гледат на тишината? Тя е южна държава, доста темпераментна. Ами да, българите са добре запознати с испанците като нация, като държава. Това са едни много темпераментни, много живи хора, много общителни. Едва ли може да се каже, че те обичат тишината. Не е национален белег. Не. Шумен народ. Изключително държи на емоционалните си дни в живота. Празникът, който има днеска, е свързан с, как бих могла да ги нарека, нещо подобно. Днес е деня на нашата Богородица. Като в всяка област, имам предвид Арагон, Каталуния, Андалусия, всяка една област има своята Богородица. Така, например, в Сарагоса, тъй като живях 3 години в Сарагоса и съм по-запозната, днес е денят на Пилар. Докато в Барселона е денят на Монсерат. В този ден всички испанци са облечени в типични национални дрехи или носии и тръгват с огромни букети, които се поднасят. Всеки един град има една огромна катедрала. Поднасят се на тази катедрала, след което се празнува. Улиците са много оживени, има музика. Много емоционален ден за испанците. Е това. Без да искаме, нарушихме тишината по повод Испания. Да. Тишина вкъщи има ли? Не бих казала, че има. Аз имам две малки момиченца, които са също така живи, темпераментни, като своята майка и своят баща. И с мъжа ми също така почти всеки ден или през ден се събираме с нашите приятели. Нито аз, нито той предпочитат тишината. Една изключително оживена къща. Вие бяхте така или иначе на върха на славата, вашия съпруг също. Напоследък и в България излизат много жълти издания, има много жълта информация. Печели или губи един човек, когато е на върха на известността, от това, че се мълчи за него или пък около него? Когато има мълчание около него като да, личност? Да. Ами... Вижте какво. По принцип аз никога не съм била толкова суетна за това какво се говори около мене. По-скоро бих казала, че съм по-суетна по отношение на славата на моя съпруг и по-амбициозна. Да много гледа в момента. А той имаше мач днеска. Не бих казала, всичко това е много индивидуално. Не бих казала, че понякога тишината е от полза. Когато се говори много, когато много се прекалява, в много случаи се прекалява с известните личности, в смисъл не винаги се пише истината за тях. Това създава едно допълнително напрежение върху самия човек и това пък напрежение от своя страна го кара понякога да прави грешни стъпки, които за съжаление се виждат вече от хората. Бяхме от самото начало. Едната и другата не сте в спорта от доста време, т.е. не сте активно в художествената гимнастика. На къде отива тя? Имате ли представа? Художествената гимнастика. Художествената гимнастика. Предполагаме напред.
от това, което видяхме на световното първенство, се вижда, че художествената гимнастика се развива и то много бързо. С какви мисли се връщате назад към времето, когато вие се занимавахте активно? Ами, за мен всички спомени са хубави, аз лошите неща бързо ги забравям. Така че... Това тихи мигове на връщане към себе си ли са? Ами да, може и така да се каже. Какво печели човек от тези мигове? Малко повече самочувствие? Амбиция? Самочувствие зависи от това, което му е минало през главата. Лично за мен е... Аз, честно казвам, много не обичам да се връщам назад, но общо взето не съжалявам за нищо, което е зад гърба ми. В тишината, която си проектирате в днешния ден, какво си мислите? Може би само напред, само за бъдеще? Ами, мисля в момента за проблемите и работата, която имам. Доволна ли сте в момента? Да, аз играя в театър 13, там 5 бивши гимнастички, заедно с актьори и режисьора Боню Лунгов. В момента правим нова постановка. За мен това е много интересно, много така добра възможност за реализация и се чувствам много добре и общо взето мислите ми са погълнати изцяло от това. И ако някой има желание да ни види на 18-ти в НДК, може да, да дойде на представление на фолклорна магия. Благодаря ви. А необходима ли ви е тишината? Да. Кога? Ами особено след напрегнат работен ден. Благодаря ви. Сега да вървим нататък. Участието на нашите гимнастички в това световно първенство. Първо една скоба ще отворя, имайте предвид, че аз не съм много запозната с подготовката на българските гимнастички. Дори не познавам една от състезателките, която участва, Мария Петрова. Доколкото знам, на международните турнири, които са участвали тази година, съотношението на победите е било в полза на съветските гимнастички. Може би в тази връзка затише пред буря за нашите гимнастички не важи. На вас ако и предвиждаха не... треньорска кариера. А, имате предвид лично... Да. Имате предвид мене? Да, да, да. Мислих, че във връзка с състезанието. Ами не, вижте, аз започнах работа като треньорка преди 6 години. Работех с малки момичета. Едно от тях в момента участва в ансамбловото съчетание на Световното първенство и на Ананиева. Имах някакви успехи, доста добри. Те станаха републикански шампионки, но така се случи, че трябваше да замина със съпруга си в чужбина. Откровенно казано, когато се върнах тук, имах някакви намерения да започна художествена гимнастика, треньорка в художествената гимнастика, но не ме задоволяват условията, при които трябва да работя. Затова моето затишие нищо не означава. Не е в пред буря. Момента не. Не е пред буря в никакъв случай. Все още нямам такива намерения. Искам нещо да попитам и Лили, така чисто в човешки план. За някои момичета, за някои млади жени казва тихата вода. Тихата вода. Какво се крие в тази тиха вода? Това да го свържа, да го отнеса към себе си или въобще? Като наблюдение. Като наблюдение. За себе си или? И за вас, въобще. И за тези около вас. Аз така не може да се каже, че съм от тихите води. По принцип, още като състезателка се славях с много така буен нрав. И казва, че съм доста конфликтна личност, въпреки че ако трябва да избирам, и лично аз бих искала да съм по-тиха и по-кротка. Предпочитам хората, които много-много не говорят, а правят много неща. И така се опитам още взето да се придържам към едно по-тихо поведение, доколкото успявам. Има ли моменти в живота, когато човек е буден, след това става изнъж по-тих, така по-камерен като поведение? Да, разбира се. Специално при мен общо взето така се редуват нещата, след като избухна. Скъпи зрители, добър вечер! Къде пряко, къде на запис, гоним най-интересното в този горещ ден в Двореца на мира и дружбата в Атина. Втори уред, индивидуален многобой. Самата прима на световната гимнастика пред вас, Александра Тимошенко. Първи резултат на обръч 9.75.